чисто комерциалните жанрове, музиката почти не носи лични приходи, т.е. трябва да преглътнеш факта, че от това пари няма да изкараш, или поне не някакви значими, и ще трябва да се бориш с много ограничени недоверия, защото нямаме някаква стройна система за лансиране на музика, още по-малко на млади и неизвестни музиканти, даже напротив. Цялото така налично музикално пространство е здраво сграбчено от наличните музиканти, които по един или друг начин се съответстват. Българска публика, ако искаме да помогнем и да открием нови български музиканти, как можем да ги намерим? По клубове, форуми, концерти, по-малки радиа, там може нещо такова да се открие, но пак казвам, то трябва да се потърси. Не се лансира по начин, че просто е така да дойде до хората. Хората трябва да имат енергията и желанието да го потърсят, да се поинтересуват, да поразроват, да послушат, включително естествено ще минат през някакви не особено добри неща, но ако имат съответно търпение, ще стигнат и до